И зрители, пак съм с Преско, Хазар Преско днес. И пак ще прави клип на Майнкрафт, петия, последен ли е или още един ще направя. Ти ли ме удари? Без искам се. 5 или 6 клипа ще направим, този мисля, че е 5. Този е предпоследния или последния. Наслаждавайте се на клиповете. Защото другата седмица само един ще кача. Защо? Да, тъй. Как може да дойдем? Ох. Пшеницата ни озря, да направим ферма. Колко е, коя е пшеницата? Много ли е озряла? Не само много. Да, то пак стига. Ама едно. Ама пак стига. Може да засади пак. Не ми даде се. Защо чупил на юно и почти порасна? Можехме другото. Още едно е порасна. Да мисля, Да направим една голяма ферма. Ти... Ох! Крипър ли експлодира? Да! Градинката е ли? Да! Не! Градинката ми. Не се предавай. Готово. Милата ми градина стане. Спасих я. Не си я спасил. Абе, аз съм Батман, всичко спасявам. Не си я спасил. До половината. Ти даже има и тупката сматан крипър. Айде засаждай, дай семена. Човек, откъде имам само 2 семена. Аз ще заспови. Ами не слагам. Къде си е Хазаре? Хазаре уеке. Уеке. Още малко му да сложим, мама. Не се щуп. Ако ви харесват епизодите, пак напомням. Абонирайте се, дайте си лайк. За трети епизод го казвам. 3 пъти поред май го казах. Долото на 100. На 2 абоната. И това е много лошо. И съм стар. Те, които са се абонирали, браво на тях. И за Хазар Преско се абонирайте. Просто му пишете сървъра Хазар Преско с английски букви, не забравяйте. Да. И харесате и се абонирайте. Thank you. Може да ще взема. Да направим в случай, когато не се щупи къщата, ако например клипър гъмни, да си направим втора. Искаш ли? Втора къща от ли се? Резервен случай. Резервен. Не, айде втория етаж. Аз ли да го правя? Ама събери грабъл. Но то крабъл ли трябва? Крабъл. Не може ли с дърва да е втория? Не, трябва да е еднакъв цвет. Защо? Защото Единият да е с дърва, да е с крабъл. Не, те не се подхождат. Дай ми. Дай ми пи, дай ми ца. Дай ми ца. Почвам да копнем надолу. Преско, вече си имаме 2 пещери, 2 човека. 2 пещери имаме. Не влизам в едната. Преско, айде да съберем кабел. Че влизам малко в пещера. Не, тази е много малка. Тук има много грабъл, не кабел. Ние имаме 3 пещери. Тази дето я намерихме. Една друга там надолу, дето я намерихме. И онази там, дето копаеше надолу, намерихме. Чакай, 1, 2, 3, 4. 4 пещери. Харесва епизодите. Или... Съжалявам, че го казах. Един защото тук ми... те ми прави. Хазарчо. Чакай, Хазарчо, къде отиде? Аз ще се вървам такава. Още не съм Аз имам стак. Аз още не съм. Стак ще стигне ли? 2 стака. Още.
и стъкла трябва да опържим. Имаме в честа, мисля, че сложих. Да опечем, не да опържим. Трябва да го опържим. Де, ама има само 6 в честа. Преско ще намереш и после или аз да набера. Ти набери докато аз за кобал. Преско няма лопата. Нямаш ли? Няма, аз умрях. Нищо с ръце. Аз имам... Преско, ще ми дадеш храна, като дойдеш горе. Чай почти имам 2 стака. Когато събера 2 стака ще дойда. Аз имам 46 напред. Че съм гладен. Ще ми дадеш моите стекове. Аз нямам стек вече. Ще ми дадеш ли поне после храна? Аз не знам дали имам. Трябва да ям сурова ска. Провери, моля ти се. Какво писам? Имаш ли храна? Не ще видя. Имам сурова. Ще ям сурова. Имам и пшеница. Идвам, ще си дам и 2 стака. О, бебе зомби. Бебе, Бебе зомби. ще уби. По-силно от нормалното. Като не съм ял. Ще наби. Не, просто е много бързо. Да, знам. Чакай. Дай ми храна. Ще се пържиш. То пък печката е заета. Ще ям ти. Ето ти кобал. 2 стака ще ти дам. Добре. Значи още 1 стак. И ти ще се включваш в помагането. Аз Преско- искам да набирам пясък. Аз набрах 5 още. 5 още ли трябва? Не, аз набрах още 5. Чакай, ние май вече съм събрал, но няма с какво да го пържа. Ще сложиш и малко дъски вътре. Хубаво. Стъпала имаме ли? Не знам, но... Трябва да направиш стъпала. Чакай. Много крипъри, много гадни. Събирам дърва за стъпала. Аз сложих дъски. Не, за... Как се казваш стъпала? За кой се стъпава? За втори етаж. Стълби. Да. Семята. Три ще стигнат ли? Какво? Стъпала. Не. Още са последно. Готов. Аз малко песък събрах. Става ли? Какво? Малко пясък. Що да не става? Чупих прозорец. Малко зомби! Казах ти, че. Маля, ти вземи нещата. Да се качва. Да се кача вкъщи. Бие го с лопатата. Да дойда ли да ти помогна? Дойда ли? Не, той има брони, май. Не, той във вода. Затиках го на място. Имаме си вече беби зомби. Да, бе, наистина. Да, домашен любимец. Тераска ще правим ли? Не, Ще направим ли тераска на втори етаж? вече имаме зомби. Да, ме питам, ще правим ли тераска на втори етаж? Не знам, мога. Ще направя. Защото е по-високо и мой да гледаме гледката. Аз пък си... Аз ще се грижим за малкото зомби, нали? Как да се грижиш? Ще му дам малко храна. Той не яде. Зомбитата не ядат. Те са безчувствени, лоши, тъпи същества. Забиядай зомби. Лошо зомби ще те прибия. Наистина ли го биеш? Да, убих го. Бях си го сложил за домашна любимец, ама не слуша, не яде. И си изяде по парата. Паднах. Щом който не си яде по парата зомби, ще умре. Аз не си ям по парката. Така че ще те убият, значи. Чай, А нямаш шлем, Преско? какво е? Нямаш шлем. Имам. Нямаш. Да, изгубил съм го. Оле, почти ме свършат броните.
Твоето на колко е заредено? Моето е повече. Мамник. Измамник съм лош. Че почти ми свършва чест, ако да правя. Какво? Почти ми свършва бронята, буската. Вземи кожа. Сутринта ще ти направим една. Няма ми кожена. Имаме. Не, че свършвам, почти свърши. Сега използвай която имаш. И гащите почти свършват. Ще ти наберем утре, ако има зомби. На другия ден. Сега е 10-та минута. Мисля още едно клипче да качем после. Аз целия съм вътре. Що, нали имаш малко злато още? Ого, няма. Си ги върна. Не искам да ги изхъбя. За някой път 6. Айрона ти е пълен. И без това, ако ти свършат, ще ти направи нови, защото имам 4 айра. Хубаво. Вземи си айраните. Аз съм в гол. Имам по-хубаво. Става вечер. Ами айде О, да ти ли спим. втория беше? Да, айде да спим. Няма да легам. Още не е готов. Айде през нощта не мога да работя, тъвно е. Не мога, ама. Во. Трудно. Легна. Аз Иде на- съм чакнато куче. 6 клипа ще Ще ти направим. помогна. Кой искаш да ти? Вземи прозорците. Вземи прозорците и отгоре сложи кабел на тях. На Не. кабел. Над кабела сложи прозорци. А на стените? Не, бе, над кабела. Тук над тези стени. Че на Служи тез, такова. на тез, явиш на тез. Като първи етаж. Като ти ги Ама сложиш. ние сме слагали такова на първия етаж. Абе, дай ми го. Нищо без тераската. На тераската няма да слагаш. Какво? Опа. Айрани го отброни, ай чао. Какво? Ама като ще отиди, ай чао. Май 5 или 6, ай чао. Няма чао! Съжалявам за звука, беше хазара. Сори, ама ми звъннаха по теля. Той не може да говори още чрез български, съжалявам. Ей! Говоря по-хубаво български с тебе. Нямам стъкля. Нямам стъкла. Що ти щупи едно сега? А набери... Оле, с златни брони скелет. Отивам да си го чупя. Аз! Ще ти дам броните. Идвай двамата да го убием. Буклук скапам. По-трудно ли ще го убим? Не, да. Той по тебе стреля. Стреляй по мене, до тогава го удрай. Да стреля по мене. Аз ям храната. Айде, аз го убих. Дали ли? Да, айрам, да, ще айрам. Добре, че съм добър приятел. Да ме остреля, да ми свърши кръвта почти. Сега събери малко пясък. Чай да сложа Оле, бомбите. 14 Ой, минути клип. имам вече 2 енчантнати. 14 минути клип стана. Нямам стрели. А не имам. Айде, Имам 2 стрели. айде да свърша клипа. С Този. малко. Не, бе, 14 минути Хубаво, стана. айде свършваме. Без той батерията ми пада. Айде.